после ще има да реват. Да. Очудваме, че сме толкова малко наистина. За 10 имаме там. Очудваме също така, че не се е намерил един як рокерски, варненски рокер да дойде тук, да забие яко, да събере публика и да защити собствените си деца. Аз дойдох от Шумен да попея малко. Не съм рокер, поет с китара съм, затова ще ви пея тихичко, като на ушенце, а вие слушайте. Искам да се обърна към всички вас отново във връзка с тези промени в закона за дете. Днес в училищата положението наистина е катастрофално, както чуваме от всички репортажи по телевизиите, а както разбираме и от госта, който беше от Англия преди малко тук. Проблемите са неконтролируеми. Това се вижда в днешно време, без да е приет този закон. Всъщност в този преход, така наречен, а всъщност това е едно абсолютно разрушаване на българската държава във всяко едно звено. Децата реално правят каквото си искат и сега. Качват се на главите на родителите си и никакъв контрол на тях не се извършва, за което самите родители са виновни най-вече. Държавата обаче прави всичко възможно това да става доста легално. И по този начин децата, като хора, които още не са изградени психически, морално, нямат реално чувство за отговорност. И затова те правят каквото си искат, тъй като смятат, че това е нормално и правилно. Единствените хора, които могат да променят техните възгледи, това са техните родители. Ето го и закона за защита на децата. В тази си форма, която е в момента, ако